кажи пожелание, айде прави филм. Айде, Гаспачо. Бояни Венциславов днес вече е официално 2 в 1. Вече няма само на Боби. С този акт свекървата иска да покаже, че Венцислава е вече приета като пълноправен член на семейството и че майката ще е последната жена, която ще лъже Боби. От тук насетне Венца взима стражата пред портата. А с мед и сол, защото солени са пътищата и пътеките нагоре, но пък е сладко, когато стигнеш върха. Дами и господа, борба за надмощие още в самото начало. Старт! А сега! А така! Мерси на всички, които додаха, на най-близките ми приятели, на майка ми, баща ми, на всички роднини. I don't know why she's leaving and the way she's gonna go. I guess she's got her reasons, but I just don't wanna know. 'Cause for 24 years I've been living next door to Alice. Дай малко е. Айде, дай, контиго. Какво да на Бобито пожелание? Пожелание. Да се обичате много. Снимаш ли бе? Да. Да роди един красив син. Здраве, щастие и бебенца! Същественото, мили, Венци и Боби е невидимо за очите. Върни парите! Живи и здрави! Млади! Кажи ми, кой ще бачкаш, като нещо учиш? Майка ти и тя 5 години учи всяко бачка? Ще дойде време да бачкаш, ма тогава ще искаш да учиш. Рибатула в устата, хвърля мрежа в водата. I'm overwhelmed by amazing, fantastic country, and all of you guys, every friend of Evo is. Thank you so much. Аз ще правя филм. Ами, може ли малко по-късно? Може ли малко по-късно да ти кажа? Пожелание. I love you, Dino. За Боби? Да, и за Венца. Айде, снимам. Най-тъпото. Ами, гасти бе, колко ти обичам. Кажи. Ох, че хубаво поемаш кутко.